make me crazy. You still make me crazy. Каква ти та терапия, ама? Едно време, като ми беше тежко, си палех свеж, правих си чай от жълт кантарьон, кръстех се 3 пъти и се оправях. И ти ще се оправиш, стига си измисляла. Едно време тъгата се преглъщаше с туршия и хоро. Ама, Муцка, казвай си, бе, нали знаеш, че имаш мен? Аз винаги ще те изслушам. Чакай само секунда, че Живко нещо ми е писал тук важно. Само секунда, слушам те. Айде, казвай сега какво те мъчи. Значи ти си точно като мене миналия месец, когато бях в криза. Ама мина ли? Мина. Да, имам си баба и приятелка. Едната ме лекува с билки и чувство за вина, а другата с прекъсвания и Живко. Но в терапията няма стегни се, не е толкова зле или аз минах по-тежко. Има. Нека видим как ти е, какво ти тежи и как да го носиш по-леко. Без съвети, без разсейване. Само време за теб. Терапията не е защото нямаш с кого да говориш, а защото там, за разлика от баба и приятелката, никой не ти бърка в чая, в личното пространство или в съобщенията ти. Споделяй с приятелите. Обичай баба, но пази място за терапия. Там си само ти. С обич.